И здравейте хора, в днешното видео ще направим така дълго очаквания Q&A. Като преди да продължим с видеото, можете да се абонирате за канала и да оставите един лайк на видеото за още такива видеа. И може да използвате моите линкове долу в описанието, като си купувате неща от Озон и от G2A. Може да влезете в моя Discord сервер, нека за него също има долу в описанието, както и в биото на канала ми. И нека да започваме. Първият въпрос е от Марти и той ме пита: искаш ли YouTube да ти е работа? И отговора ми е не, то е само мое хоби, като не знам в бъдеще дали изобщо дали ще го развивам, така че да продължаваме с втория въпрос, който е: какво друго искаш да работиш освен YouTube? Честно ви кажа, все още не знам. Нататък третия въпрос: гледаш ли футбол? Не гледам почти футбол. Кой ти е любимия футболен отбор? Нямам такъв. Тренираш ли нещо? Да, тренирам. Какво ти е мнението за български YouTube? Мисля, че има шанс да се съживи с канали за деца, в смисъл с какви други канали може да се съживи. Но това са въпросите от Марти, нека да преминаваме натам. Втория въпрос е от Преско и той пита: на колко години си? Това нещо ще го разберем в края на видеото, където ще кажа на колко години съм, защото това е най-задавания въпрос. Добре, втория е кога си роден? На 19 август, тогава буквално ако не си ми гледал видеото, тогава даже имах видео, където си купувам скинове за мой рожден ден. Защо започна да снимаш? Това е доста дълга история, но ще я разкажа накратко. Снимах с мои приятели, беше готино и накрая реших да снимам и сам. Имаш ли брат или сестра? Да, имам брат. Третия въпрос е от Петю и той ме пита на колко си. Ще отговоря в края на клипа, така че изгледайте клипа до край. С какво снимаш, с какво обработваш? Снимам от телефон, снимам с моя скрин рекордър от настройките ми отгоре, а пък обработвам с CapCut. През учебната година ще качваш ли видеа или ще си неактивен както другите? Това не мога да го кажа, така че. И последният му въпрос е: как реши да започнеш да снимаш видеа? Снимах с мои приятели и накрая реших да снимам и сам, защото беше супер готино. И следващия въпрос е: в кой град живееш? В София. Следващия въпрос е: знаеш ли кой е бога на реакциите? Предполагам, че кралски. Не, шегувам се. Ти. Следващия въпрос са: на колко години? В края на клипа ще разберете. Кой клас ще ставаш? Пак ще го разберете в края на клипа, тъй като иначе ще спомня на колко години съм. Какво искаш да работиш като пораснеш? Не знам. Кой ти е любимия предмет в училище? Не знам. Принципно компютри, защото аз обичам да работя с компютри. Обичаш ли да учиш и да ходиш на работи на училище? Да, също и аз обичам, така че да преминаваме нататък. Следващия въпрос е от Преслав Златев и той ме пита: какъв ти е телефона? Моят телефон е Redmi Xiaomi 12S. Как реши да започнеш с YouTube? Като снимах на приятели, както казах преди това, и просто ми хареса и реших да си направя мой собствен канал през 2022 година. От кой град си? От София. Имаш ли си приятелка? Ако имаш предвид гадже? Не, нямам си. И не искам, не си търся. Така че да преминаваме нататък. Следващите въпроси са от един и същ човек и те са: какво направи за да стигнеш 2000 абоната за толкова малко време? Шортове, човек. Шортове и ставаш с повече абонати. Как се казваш? Стилиян от Стелиов. И кой клас ще ставаш, ще разбереш напред във видеото. Хора, това беше от видеото, дано ви е харесало, но не съм забравил. На колко години съм? Аз съм на 12 години, като и ще ставам 6 клас, мисля, че е доста ясно. Така че абонирайте се за канала, оставете един лайк на видеото за още такива видеа, дано ви е харесало и чао от мен.